Гледам! Тате. Гледам го! Какво бихте направили, ако разберете, че част от вашия имот е завзета и се използва от някой друг? Бихте ли си потърсили правата, защото знаете, че законът е зад вас? Вероятно всеки е чувал някъде в новините, че България вече е част от Европейския съюз и че нашето законодателство е синхронизирано с европейското. А частната собственост е неприкосновена дори според нашия върховен закон в Конституцията. Какво от това, че имаме закони, които обещават справедливост, след като институциите в някои случаи допускат те да бъдат нарушавани свободно? Любомир Грънчаров има на своя страна закона. И въпреки това вече близо 2 години справедливост за него няма. От кога сте собственик на имота? Април месец 97 година скупих имота с моята съпруга Диана Грънчарова за еднофамилна къща и да си построим наш дом. Това ми е единствен имот на мен и на моето семейство. Завидях го на чужбина и след 18 години, когато се върнахме, се появи проблема. Когато се връща от чужбина, Любомир Грънчаров започва да подготвя документи за строителство на къща. През 2012 година той отива до Агенцията по геодезия, картография и кадастър, за да получи скица на своя имот. Но оттам му казват, че 25 квадратни метра от него са завзети от неговата съседка Магдалена Калъчева. Дават му копия от кадастралния план, където се вижда престъпването на границата на имота и удостоверение, с което да си търси правата. Това е копия от деловодството на АГК, в което ме предупредиха 2012 година, когато още не беше направен по-рано съденица, че имам нарушаване на имота от съседката Магдалена Калъчева. И ми дадоха тази скица, докато се изготви официалния план на съденица и бъде добре, за да мога да имам съответните действия за освобождаване на терена. Ето го де-факто. В розовото е и земята, която е презаградила, бялото е земята, която е де-факто терена от 217 квадратни метра и вътре е петното на къщата, която е изградена. Коя част от това е вашия имот? Ето, то се вижда триъгълника, който е взет от нея от нула и се разширява до около 26 квадратни метра са изчислени от инженери, които са занимавали тук с измерването на оттам ни техни. Кога дойдоха да поставят границата? На 7 март 2013 година на 20 часа екип беше тук и постави кодчета за трасиране. Кодчета веднъж са, виждате как са. Е трасирал местото и дава двойно трасироваче, където право за ограда, всички документи изрядни. Когато отидахте в общината да покажете плана и престъпването, какво ви казах? Казва ми, че ако ми пречи оградата, се бутна сам. Кой? Господин кмета Тилчев на община Студентска, същото получавам и от господин главен архитект Милдан Василев. Никакъв отговор, никакво движение на нещата, никакво действие. Ако вие си бутнете сам тази ограда, какво става? Това е незаконно. Аз уважавам законите на България и очаквам институциите да си свършат работата. Защо да е незаконно, като е във вашата частна собственост? Влади Калинов им беше изпратил на писмо на община Студентска и официално да ни бъде отстъпен целият терен и да имам достъп до целия си терен, но също и тази заповед на Влади Калинов не е изпълнена. И до ден днешен. Както виждате, оградата е на место все още. Нямам достъп до целия си частен имот. И до ден днешен. Потърсите ли диалог с съседите си, които са престъпили вашия имот? Потърсих диалог. Труден е диалога, просто не може да се говори с тях. Говорим чрез съд и чрез адвокати. Ме известих официално съседката ми, че ще има екип да трасират. Тя се съгласи в момента, който на 7 марта дойде екипа. Наложи се да викаме полиция, наложи се да се прави протокол, че тя повече няма да взема моя парцел, ще го освободи. Подписа го, леката огледа, която виждате тук, е изградена 2 часа след като патрул на 7 ръпо ще отиде от местото. И след като тя подписа, че няма да престъпва вашия имот? След като подписа, че няма да пристъпва на имот, виждате. Потърсихме Магдалена Калъчева, за да разберем защо е заградила част от имота на съседа си. Отговор така и не получихме, защото съседката не пожела да се покаже. Дали
без документи, на които ясно се виждат всички строителни нарушения, които Магдалена Калъчева е направила, с просто око можем да видим това, че от нейната ограда до улицата няма оставено разстояние. По закон трябва да има минимум 90 см. Условие, което нашия зрител Любомир Гранчаров е изпълнил. Въпреки първоначалния отказ на община Студентска да извърши проверка по сигнала и да вземе мерки, Любомир Гранчаров не се отказва да си търси правата. Подава жалба и в дирекция контрол по строителството към Столична община. Следва разпореждане до Студентска община за незабавна проверка. Единствено, господин архитект Влади Калинов ми оказа съдействие, потърси закона, видя нарушенията на госпожата, издадах принуди община Студентска да прати комисия. И беше издаден констативен акт за незаконна ограда. Тази ограда изгледа на вестник и книжа. Какво гласи констативният? Че оградата е извършена без никакви строителни книжа и незаконно. Нарушение на член 222а, абсолютно незаконна ограда. Заповедта е връчена официално. Описана оградата. Кой трябва да се бути, кой трябва да се премахва. Ето, както виждате, няма никакви документи, разрешение за строеж, линии, трасировъчни карнеци, нищо. Ето се вижда, няма. Нищо. Ето е скицата пак на същия имот. С описаната ограда, какво трябва да се премахне. Ето е с стрелките оградата, която цялата ограда трябва да се премахне. От 40 имоти. То се вижда. Това е заповедта на господин Влади Калинов за премахване на законната ограда. Тя е от 29 ноември 2013 година. С 15-дневен срок да се връчи заповедта и да се пристъпи към следващи действия. Отзад има също печат и продължение с нарежданията. От тогава до днес какъв е резултат? Няма резултат. Никакъв резултат. В община Студентска има и стара преписка за бутина на законната ограда за отстраняването и никой, освен господин Влади Калинов, не е взел мерки за отстраняването на проблема. За да разберем дали все пак някой е взел мерки за отстраняването на проблема, потърсихме главния архитект на община Студент. Доколкото знам, има извършена проверка от ваша страна, какво показва тя? Да. Има преписка при нас изпълнена. По отношение строеж ограда е съставен констативен акт от служители на район Студентски. И изпратен с писмо, изходящо номер 94L11 от 2013, дирекция Общински строителен контрол за последващи действия. Съгласно този акт има издадена заповед за премахване на съответната ограда. Тя е с номер РД 30377 от 29.11.2013 година. Заповедта е връчена на нарушителя Магдалена Янакиева Калъчева и тя има доброволен срок, 14-дневен срок за изпълнение на тази заповед за премахване на оградата. 14-дневен срок тя има право да обжалва заповедта и вече ако се обжалва заповедта, трябва да се произнесе. Обжалвана ли заповедта? Ами, че кога се обяви Тя се обжалва чрез органа, издал заповедта. Това е архитект Влади Калинов, директор на дирекция Общински строителен контрол. След като съда потвърди тази заповед, има срок за доброволно изпълнение от извършителя. Ако не бъде изпълнен срока за доброволно изпълнение, тогава се преминава към принудително изпълнение от Столична община. Очаква се съда да постанови дали оградата да бъде пусната и да определи границата на имота на Любомир Гранчаров. А той вече близо 2 години не може да си върне 25 квадрата от собствения си имот. Освен това, заради спорната граница не може нито да огради своето дворно място, нито да започне строеж на къща. В момента не мога да се измеря осовите линии на парцела, да не може да се пристъпи към предварителна скица за строеж и план, да представя план в ДАК за строеж. Нищо, просто съм блокиран.
финансово? Финансово над 3000 в момента. Изтрува всичко. Адвокати, дела. Ако нямаше проблем с границите на имота си, Любомир Грънчаров вероятно вече щеше да строи своя дом. В момента го спира съдебната процедура. А с парите, които е вложил за да доказва правотата си, той би могъл да започне строежа на бъдещата си къща. Нашето разследване обаче показа още едно строително нарушение. Според Закона за устройство на територията, можем да строим къща върху парцел не по-малък от 300 квадратни метра и с изтека му лист от 14 метра. Имота на Магдалена Кълъчева, който е 1597, колко квадратни метра? По кадастралната карта както е заснет, е 217 квадратни метра. Върху този имот от 217 квадратни метра обаче има двуетажна къща не по-малко от 100 квадратни метра. Поредният въпрос е кой издал разрешение за строеж на Магдалена Кълъчева. Отговор е в Закона за устройството на територията. Или главният архитект на София, или районният архитект на община Студент. Главният архитект на София има издавано разрешение за строеж за сградата на съседката, срещу която се жали господин Грънчаров. Издадено е въвеждано в експлоатация пак от НАК. Дирекция издали въвели. да, Ние строителен няма да контрол. съгласие да отменим Не сме ние хората, които ще ревизираме актовете. Проверка на строителните книжа на Магдалена Кълъчева ще извърши дирекция за национален строителен контрол. От нея ще стане ясно кой е разрешил строеж при условия недопустими от закона. А в това време, вместо да се ползва с обещаната от Конституцията неприкосновеност на частната си собственост, Любомир Грънчаров трябва да доказва своята правота пред съда. Решението на последната инстанция ще бъде факт скоро и тогава ще разберем доколко обещанията на закона са гарантирани от институцията.